С голям концерт-спектакъл ансамбъл «Розова долина» към Карлското читалище Васил Левски отбеляза 45 години от своето създаване. В репертуара на състава са представени всички етнографски области на България. Ръководителят на ансамбъла получи поздравителен адрес от президента Румен Радев. Ансамбъл «Розова долина» наброява над 80 души. Това, което обединява самодейците, е обичта към българското народно изкуство. От няколко години към формацията има и детски състав. Една от най-дългогодишните танцьорки е Диляна Богойска. През годините това да сме в ансамбъла е едно голямо предимство, тъй като съхраняваме българщината. Предаваме от поколение на поколение всички ценности, защото без тях не може. Да танцуваш народни танци е уникално. Кои танци знаете? Крайдунавски, сливенски, добруджански и други. Големият празничен концерт, с който се отбелязва почти половин вековното съществуване на ансамбъла, е събитие за взискателната карловска публика. Фолклорният танц е проявление на селската култура, но в една градска среда той намира нови форми на изява и днес се развива по достоинство и това показва и нашия концерт. Най-дългогодишен ръководител на състава е бил Иван Ранчев. На празника той призова да се ушият нови костюми за самодейците. Да издействат да направят костюми за този ансамбъл, защото нищо не е направено до ден днешен като костюм. Всичко е събрано от древена. Ансамбъл «Розова долина» е печелил многобройните първи награди и отличия от национални и чуждестранни фестивали. Формацията е единствената у нас, която изпълнява музикално-танцовата суита «Празник в Розовата долина».